Много обичам, госпожо. Много обичам, госпожо. Лимон. Еркезе люмната. Аз кафе и пия. Кафе от кафе. Да, господи. Бог, ой, не да пиеш. Не, не ж мисля. Или миски. Три чаши пи. Да. Окей. Чаво, Да. О, господа, също имам. Такова нещо имам. И на мен ще... Да, баба ми имам. Аз мога с него, но ти не. Много е чувствително. Аз 118 на 94. 83 пулса, ама момент, какъв виж, кога става така? Пум! Сърцете може да умреш. Пулса ми е слаб. Слапан? Е слаб. Да. Добре, е, виж, това е норма. Пак ще го били. Много значи. Ще убиш човек. Ама аз съм спрошил, съм сграл. Много е бичо, госпожа. Валерианчето. Давай, стегай. Боли ли? Да. Оп! Бълко. О, стоиш. 140, 150, 170, 160. Не, ти няма да приказваш. Я да видя снимки, бе. Стига с тези простоти. Чакай.